Здравейте хора, днес ще ви разкажа историята за Лана от Дресчен Перес. Както виждате, тя преди беше правила на нас ногти. Но изведнъж някой ден имаше само там кошони. Мисля, че ще забелязали. И на някой друг ден се е преместила една Лина. А пък Лана беше затворена на едно място в клетка. И беше плакала там без приятели и сама. Бях гледала едно видео от Lana's Life и всичките хора са викали за нея да дойде обратно към Дресчен Перес да ми прави ногтите. Както виждате, аз съм в на Лана профила. Тя е писалка нещо, сега ще ви го прочета. Everything started to change when I realized the romance of me resident in her. I don't not host anything as a surprise. Everything is enough. Това е скинът с такова лице. Не знам защо. И както виждате, тя е пуснала някакви си крипи игри за Лана. Ето тук. И това е също много крипи. Ето тук има 3 игли за Лана. Сега ще ви покажа това видео, дето съм го гледала. Но хора, първо да ви кажа, че пуснах едно видео в Shorts към моя канал, дето за Лана. И мисля, че ви сте го пробвали. Да, сега ще ви покажа нова видео. Така. Тук гледах различни видеа за Лана. Тук трябва да ви кажа. Чакайте малко. След това видео аз тук съм писала Lana come back please. Тук come spot before Friday here. Lana is the best on no one can be better than the other. 100 second Lana team Lana like not. Lana is the absolutely best and no one can be better. Lana all the way, I miss her. Пишете долу коментарите дали Лана ви липсва. Ето бях сега. Lina is evil from the stuff we know about her. She is just a nail bitch. Lana on the other hand is devil. Okay, so I think it's the one that this is actually crazy, but my name is Lina. Poor Lana. I hate Lina. Save ABC if you hate Lina. We want Lana back. By the nail polish. She walk in there. Lana is trapped and on of the cake say Lana and first and the other one is Lana too. Oh my god. The Lina's here. Така, ако искате и вие да ги прочетете всички, просто идете в каналът на Lana's Life. Натиснете тук и натиснете първо новите и те ще видите, че аз съм писала също. Просто мисля, че Лина е взела Лана и я затворила. Преди малко бях облякала като Лана и бях играла на Дресчен Перес. И така, сега влизаме в Дресчен Перес. Дресчен Перес, не знам, нещо ми бърка, те ми е полис. Както виждате, влизаме вече в Дресчен Перес. Концентриран.
Но за мен е трудно да се играе телефон, защото аз от лаптопа ми играе по-точно. Вече. Така. Така, както виждате, че тук е Лина. Както виждате, че Лина ето тук работи, се гледате като ногти. И както виждате, тук има някакви маникюристи. И това е мястото на Лана. Както виждате, тя плаче самичка тук, без приятели. И без храна, мисля. Тук пише едно писмо. Не мога да прочета, много се древно. Nails shall be gone. Малко ми е тъжно за нея. Дано това видео да ви е скефило. Дано да съм ви разказвал всичко, което знам аз. И дано да ви е скефило. И пишете в долу коментарите от друго какво видео да направя. Чао от мен!